скорост, намиращи висока скорост спорт, става твърде модерен в момента в България. I'm very sorry there is no official interpreter, and I would like to greet you with hearty welcome in the city of Varna. And I would like to express my gratitude that again Varna is the center of the following competition of karate, and I wish to everyone success and come back again. Състезанието се проведе при голям интерес от страна на варненската публика и общественост. Много почитатели на спорта, карате и киокушинкай лека изпълниха до крайност залата. Първата среща, с която бе открито първенството, бе в категория до 70 кг от страната на българския национален отбор. Излезе Гриша Тодоров, млад, изключително перспективен състезател от град София. Главен съдия на срещата е Илмаз Яткин, трети дан. Национален представител на Република Турция в Световната карате организация и тренер на турския национален отбор. Традиционният поклон към зрители и към съдии и срещата започва. Гриша Тодоров е един изключително техничен състезател. Работи на много висока скорост, с много добре фокусирана техника. Много чисто, без фаула. В първите секунди от срещата гръцкият състезател се опита да противодейства, но неговата защита скоро беше разбита. И след първата минута Гриша Тодоров диктуваше изцяло развитието на схватката от темите. В тази среща единодушно Гриша Тодоров беше обявен за победител със съдийско решение. Втора среща в категория лека беше между Стефан Вангелов, състезател на клуба по карате киокушин в Асеновград, и турски състезател Стефан Вангелов. Имаше много проблеми в началото на годината с контузии. Но под ръководство на старши тренер на националния отбор Георги Попов, този състезател успя да превъзмогне
контузиите, навлезе във форма и се представи успешно. В началото на срещата турския състезател се опита да наложи някаква темпена игра. Техниката, която опитва, често е фаулова. Но Стефан Вангелов много бързо разби неговата защита и започна да диктува развитието на срещата. Той е високо ръстов състезател, притежава много добра издръжливост, работи с много добър фокус и има всички качества да бъде един отличен състезател в леката категория. Тук наблюдаваме серия от високи ритници, последвано от Оширогери в трипа. Всичко това беше ефективна техника. В крайна сметка, с единодушно съдийско решение, Вангелов беше обявен за победител. На татамето излизат с червен колан Стелян Петев от град Ловеч срещу втория турски състезател в категорията. Стелян Петев започна с много голяма амбиция тая схватка. Но в първата част турския представител се оказа доста прав съперник. Тук виждаме един сравнително успешен лоу-кик на турския състезател, който беше понесен трудно български състезател. Съдията няколко пъти предупреди турския състезател за нечиста игра, тъй като същия задържаше с една ръка атаките на българския състезател, а с другата ръка се опитваше да вкара силни техники в трупа. В крайна сметка и двамата състезатели бяха наказани в първата част за нечиста игра. Първата част протече много успоредно. За изненада на присъстващите в залата, турския състезател понесе множество успешни техники от страна на българския състезател. Не така обаче беше положението във втората част, в която нашия състезател
определено получи надмощие. Наблюдаваме вече успешни действия от страна на Стилян Петев, който методично се опитваше и накрая успя да разбие защитата на турски състезател. Влезе на близка размяна на удари и в крайна сметка успя да наложи волята си и да наделе в тази оспарване схватка. Ето тук виждаме серията удари успешни от негова страна. Атака в главата, която не мина, но до голяма степен обезсърчи турския напад на състезател. Тук вече серия от много силни техники на Стилян, който разби защитата на турчина и наложи своята воля за победа. Това, което опитва турски състезател в момента е ефективна техника, която не носи резултати. Явно се вижда происходството на Стилян Петев в среща. За съжаление, българският състезател беше с тежка контузия още от началото на срещата, което не му позволи да се изяви с цялата своя ефективност. С единодушно съдийско решение за победител в тази среща беше обявен Стилян Петев от град Ловеч. Последен в категория лека от българските състезатели излезе Пламен Желязков. Той е балкански шампион от 1994 година от Гърция. Срещу себе си имаше представител на гръцкия национален отбор. Пламен Желязков е много силен физически и много добре подготвен технически състезател. Тук наблюдаваме фаул. Видяхме фаулова техника от страна на гръцкия състезател, който в желанието си да противодейства по някакъв начин започна да нарушава правилата. Тук е една успешна техника на Широгари Чудан от страна на Желязков. Последвано от няколко успешни ритмика. За съжаление, на моменти нашия състезател се подвеждаше по нечистата игра на гръцкия състезател и не използваше достатъчно ефективно своите мощни ритмици. Определено се вижда в срещата, че гръцкият състезател изкуствено скъсява дистанцията и тръгва на захват, който е забранен от правилника, за да може да неутрализира по някакъв начин мощните атаки на българския състезател. Това изискваше съответните действия от страна на Пламен Желязков да употребява по-къси техники, повече да работи с ръце.
и той го направи, като от средата на срещата накрая доминираше изцяло. Съдията даде автоматично хикеваке, което означава равна среща и продължение от още 2 минути, тъй като не беше отбелязан нокдаун или нокаут, както е по правилника на Кюкушин. Ето тук е много успешно на ваши гери в главата на нашия състезател. Последва лекарска намеса, тъй като удар попадна в челюстта и засегна горната част на лицето на гръцкия състезател. Няколко мощни ръкника от страна на български състезател, които свалиха на земята гърка. Изключително добро поширено ваши гери, което оплаши гръцкия състезател, последва нов успешен ритник и в крайна сметка неговата техника изобщо не можеше да мини пред следствието на българския състезател. И за съжаление, обаче, нашия състезател се подведе по фаулната игра на гръцкия състезател, влезе на размяна на удари, нечисти удари и в крайна сметка се контузи, което по-късно ще да изиграе и отрицателна роля в неговото общо представяне за състезанието. В момента съдиите единодушно го бяха за победител, тъй като неговото превъзходство беше явно. И така след първия кръг на татамето в леката категория останаха само българските състезатели. Започнат схватките в категория средна до 80 кг. Първа среща беше между български състезател Емил Костов от Варна срещу румънски състезател. Предварително Емил Костов беше победил този състезател на европейското първенство в Букурещ през месец май тази година с нокаут още в 15 секунда. Интересно сега румънецът се оказа доста кров съперник, който не можеше да противодейства физически или технически на Емил Костов, но тактически се опитваше да играе и игра правилно, като скъсяваше дистанцията и използваше непрекъснато фаулови техники. Виждаме много добре технически и тактически построена игра от страна на български състезател.
който атакува с много добър фокус, с много висока скорост, разнообразна техника. В момента главният съдия наказа румънския състезател за неправилен удар с ръка в главата. Емил Костов се опита да го разбие и да елиминира неговата защита с много силни единични ръкици. Ето и тук е много добро шурмова шегъри, който е чудо не влезе в лицето на румънския състезател. Последва серия от удари с ръце, която разби неговата защита. Съдият им е известно защо дадаха равна среща. Последва продължение от 2 минути. В което Емил Костов просто с силни ритмици удари с ръцете прибил румънския състезател. В момента получава Вазарио, който е половин чиста победа по правилника на Киокушин. Ето още тук няколко силни ритмика, един от които влезе в трупа, други в главата на румънския състезател. Последва нов ритмик, който влезе в врата, в резултат на което Емил Костов победи с технически нокаут. Така наречения Вазария Васати Ипон. Или чиста победа, съставена от 2 нокдауна. Отново случаи поради съдийски грешки и изкуствено продължаване на срещата, потърпевши състезателите, тъй като те не могат да изградят ефективна защита и получават излишни увреждания и контузии поради това, че съдиите не са преценили правилно или не са били достатъчно убедителни и честни пред самите себе си. В момента наблюдаваме среща между гръцки и румънски състезател. Действията и на двамата са неубедителни. В момента по-активен беше румънски състезател, но той получи фаул техника от кръка, висок удар с ръка в главата. Тук няколко техники, които общо взето не водят до ясно изразено преимущество на нито един от състезателите. Тук ясно се вижда, че двамата състезатели са поизчерпали вече физическите си сили. И тъй като никой от техниките на двамата не беше ефективно, съдиите даваха ново продължение на срещата.
Лайка пия ката! Лайка е прикама! Ялтама! Така опит за обширно Шигери от страна на гръцкия състезател, което беше почти успешно. Лучи беска е въртизмен! Нулаш! Numai poate! Bine, mă! В крайна сметка румънският състезател се отказа от по-нататъчната борба и победата извоюва гръцкия състезател. Наблюдаваме Георги Мерджанов от София, един много добър състезател в категория до 80 кг срещу представител на Република Турция. Турският състезател правилно беше преценил, че това българско момче е много добре подготвено, с много добри данни. И започна срещата много нервно, като се опитваше непрекъснато да скъси дистанцията и да избегне нокаутиращи техники. Виждаме ефективна техника на Георги Мерджанов с коляно. В момента съдиите се събраха да решат дали това не е била фаулова техника. Имаше някакво желание от страна на турския съдия да подкрепи своя състезател, но в крайна сметка това желание завърши само с нокаут от страна на български състезател, тъй като Кърчина не беше достойна конкуренция за Георги Мерджанов. Следващата среща е между най-добрия представи се гръцки състезател Дмитриос Циарос, едно младо момче, черен колан вече, срещу състезател от Варна Светлозар Стефанов. Български състезател започна много амбициозно срещата. Трябва да кажем, че той е само на 17 години. Юношеския състав. Но с него беше направен един експеримент с оглед на перспективните му възможности за бъдещо развитие и преди това, че той показваше много добри резултати на тренировката. Гръцкият състезател се оказа очудващо издръжлив на удари от страна на нашия състезател. Ето в момента тук имаше ефективна среща техника от страна на нашия състезател, която не беше зачитана от съдиите. За моменти гръцкият състезател беше поставен в нокдаун, което не пожелаха да видят никой съдии.
Тук тръгна на размяна удари Светлозар Симеонов, което от страна на гръцкия състезател беше обяснимо, тъй като същия се стремеше да скъси непрекъснато дистанцията и да не даде възможност на нашия състезател да развие нокаутираща техника. И ето една секунда на внимание. Отпускане от страна на нашия състезател, което доведе до Джо Малашигери от страна на гръцкия състезател и съдиите му присъдиха възари за тази техника. След това, каквото и усилия да полагаше нашия състезател, вече те бяха безрезултатни, тъй като не му стигна времето да изравни оценките от срещите. Нашия състезател падна в момента психически. Вярно е, че се опита да постигне нещо, но неговите усилия са недостатъчни за да извоюва успешно представяне в тази среща. Малко пресилено спечели гръцкия състезател. В последната среща, категория до 80 кг средна, наблюдаваме с червен колан румънски състезател с бял колан в белия ъгъл Георги Фърцов, състезател на клуб АСК Тракия Пловдив, неколкократен републикански шампион, състезател с много голяма амбиция и много големи възможности. Той проведе срещата изключително концентрирано, като заложи на по-малко наброй, но много по-силни техники. Фърцов използва комбинация от малко наброй техники, но ги прави с много голяма ефективност. Това са лоу-кик, майгери и работа с ръцете от близка дистанция. Този състезател има много добро закаляване, което му дава възможност да прави техниката изключително белезно и ефективно. Той играе на контраигра, изчаква развиването на атаката от страна на противостоящия състезател, след което разбива неговата защита и контратакува с много силни единични техники. За съжаление, това в някои моменти носи опасност, ако противникът състезател е много добре подготвен физически, тъй като неминуемо такъв стил на игра води до размяна на много ефективни техники от двете страни. В случая обаче това не беше така, тъй като румънски състезател просто няма физическите и психически данни на Георги Фърцов.
Българският състезател методично налагаше своя стил на игра и много бързо успя да разбие защитата на румънския състезател. В последствие и с няколко ефективни техники го постави в нокдаун и невъзможност да продължи участието. Ето тук в момента вече се вижда, че техниката на Фърцов е много болезнена. Много точно примерен лоу-кика. Румънският състезател напусна много безславно тази среща. Неизвестно защо след тази техника на Георги Фърцов съдиите не присъдиха Вазари, въпреки че това не беше помитане, а след ръкът на Фърцов румънският състезател просто не можеше да продължи. Ето и сега в момента никой от съдиите не даваше Вазари, независимо от това, че просто румънският състезател след този удар не можа изобщо да стане. А сега ще наблюдаваме най-голямото недоразумение в състезанието. От името излязаха Георги Георгиев, бивши европейски шампион, срещу гръцки състезател. Георги Георгиев е 91 кг, гръцки състезател 126 кг. Срещата беше и се очакваше да бъде изключително оспорвана. На изключителната сила на Георги Георгиев, гръцки състезател, противопоставяше една сравнително добра защита и голямата си маса. Ето в момента опит за фалширане ваши по страна на Георги Георгиев, който група посрещна само с тяло. Също едно хубаво ширмова шигари, почти успешно закачи главата на гръцкия състезател, но не беше достатъчно ефективно. Виждаме, че гръцкия състезател се опитваше да симулира активна игра. В момента получи някакъв удар от Георги Георгиев. Който в последствие съдиите обявиха за забранен в гърлото на състезателя. Получи се една странна ситуация, в която чуждестранен състезател не можа да вземе среща на български до момента и изкупителната жертва за слабото представяне на чужденците стана българският състезател Георги Георгиев, който незаслужено беше отстранен от състезанието. Главният съдия на среща е Мас Яткин. Незаслужено обяви, че е наказал неколкократно Георги Георгиев за фаули техники. За съжаление, той беше подкрепен и от страничните съдии. Абсолютно несправедливо. И наистина Георги Георгиев приключи участието си в Балканиадата по един нелеп, нелогичен начин. Жертва на съдийска грешка. Така и не се разбра колко пъти и кога е бил наказван Георги Георгиев, докато да му се присъди най-тежкото му наказание в дисквалификация.
и той се превърна в изкупителната жертва на състезанието. Състоянието на гръцкия състезател след срещата показваше, че той просто и дори да е имал висока техника, той е понесъл до голяма степен и това не се отрази на по-нататъшното му представяне в срещата. Последната среща от първия кръг на категория тежка беше между състезателя от София Бисер Костов и турски състезател. Наблюдаваме аналогични действия от страна на турски състезател, който удари с ръка в гърлото на нашия състезател, но не последва отстраняване от страна на съдиите на гръцки състезател. Нещо повече, тази среща продължи безкрайно дълго и на моменти дори отекчи зрителите, тъй като турският състезател просто нямаше техника и не беше подготвен на височина на висотата на изискванията на Балканското първенство. За съжаление, на моменти нашия състезател се връзваше, грубо казано, на неговата игра и това правеше срещата безинтересна. Изпълнена с фаули техники, накъсана, без някаква особена идея от страна на двамата състезатели. Бисер Костов е млад състезател, перспективен, има много добри физически данни. Явно му трябва повече време да озрее и да се представя успешно в националния отбор на висотата на целия национален отбор. Тъй като първата част завърши без някаква особена ефективна техника, съдиите веднага дадаха продължение на 2 минути. Тук е някакъв опит за атака от страна на турския състезател, който обаче беше неубедителен. На фона на предишните срещи тази беше най-отекчената. Независимо, че беше спечелена от българския състезател, не можем да я запомним с нещо, което да бъде в синхронно на нивото на представянето на другите наши национални състезатели. В крайна сметка турски състезател беше дисквалифициран и за победител беше обявен българския състезател Бисер Костов от град София. Последна среща в категория тежка беше между Венцислав Шолин, състезател също от клуба в град София, отново срещу турски състезател. За разлика от Бисер Костов, Венци изля цялата си злоба върху опонента от турска страна. Независимо, че той беше най-лекият състезател в категорията, само 84 кг, и отстъпваше на повечето от другите състезатели с 10-15 кг по тегло. Венци игра превъзходно през цялото състезание.
с голям дух, много точна техника, много добър тайминг. И желание за победа. Виждаше се, че в тази среща турски състезател няма какво да му противопостави и даже фаловите му техники не дадаха никакъв резултат. Наблюдаваме серия успешно от страна на Венцислав Шанин. Турски състезател се опитва да противодейства, но не е успешно. Много висок процент от техниката на Шанин е ефективна и разбива защита на турски състезател. В крайна сметка, още в първата част единодушно беше обявен за победител Венцислав Шанин от София. Следващата среща от категория тежка беше между Георги Тодоров от Варна, Морския, и състезател от Гърция. Тук наблюдаваме нещо много странно, което не е характерно за схватка в Карате Киокушин. Георги Тодоров е много амбициозен състезател, подготвя се изключително добросъвестно, но няма достатъчно международен опит като състезател, в резултат на което малко прегоря в началото на срещата. Започна прекалено амбициозно. Неравномерно разпредели силите си. В резултат на което на моменти даваше възможност на гръцкия състезател, който не блести с някаква техника или физика, да провежда някакви действия, които отстрани погледнато и на зрители, които не разбират, изглеждат сравнително ефективно. Техниката на гръцкия състезател е разпиляна, без акцент, без сила. Ето сега виждаме няколко ниски ритмика от страна на Георги Тодоров, повторено на едно и също място, което е изключително болезнено. Докато се опита да отвръща с техники с ръцете, но те са вяли. Техниката с краката също в повечето случаи безсмислена. В случая нашия състезател изчаква само изчерпването на физическите сили на гръцкия състезател. Тъй като нямаше нокдаун или нокаут в първата част, съдиите автоматически даваха продължение на втора част. В нея Георги Тодоров Морския наложи своята воля за победа. С просто око се вижда колко разпиляна и безмислена
без никаква сила. Техниката на гръцкия състезател. Нашия посреща е абсолютно спокойно, като че ли няма нищо. Развитието на срещата прилича на моменти на среща от професионалния бокс. Тактика Георги Тодоров изчакваше изчерпването на физическите сили на гръцкия състезател и след това се опита да разруши и в крайна сметка разруши неговата защита. Ето тук няколко удара се слакат от страна на Георги Тодоров, които са позволени от правилника, и които гръцкият състезател с недоумение се опита да оспори. Много добра техника на Георги Тодоров. Ниски ритници, последвани от висок ритник и отново от ниски ритници. Трупа на гръцкия състезател. И аз предполагам, че вечерта след състезанието той се е чувствал много зле. И спомена за тази среща с българския състезател сигурно ще го преследва поне няколко седмици в Гърция. И така беше обявен за победител български състезател Георги Тодоров от град Варна. Наблюдаваме втори кръг в категория лека. Гриша Тодоров се падна да играе срещу втори български състезател Стефан Вангелов. Тези състезатели много добре познават играта си. На много добрата техника на Гриша Тодоров и на много добрия му тайминг Стефан Вангелов се опита да противопостави по-концентрирана игра с по-силни единични удари. Наблюдаваме енергични действия от страна на двамата състезатели, в които те се опитват да разрушат своята защита и да наложат някакво надмощие. По-комбинативно играе Гриша Тодоров от София. Но Стефан Вангелов от Асеновград е състезател с много голям дух и много трудно се предава. Опит за Оширума Вашигери от страна на Стефан Вангелов, своевременно париран от Гриша Тодоров. И така първата част премина абсолютно равностойно. Някои от съдиите прекалено дълго се колебаеха, като даваха оценката си за един от състезателите. Последва автоматически продължение на срещата.
Опит за техника от страна на Стефан Вангелов, но не успешен. Браво, Гриша! Добре! Двамата състезатели много добре познават играта си от републиканските първенства, на които често са противопостоят един на друг. Много внимателно играят, на моменти симулират техника, само и само, за да могат да накъсат играта и да вземат някоя глътка въздух, която ще им трябва последствие за провеждането на успешна атака. Така или иначе, Гриша Тодоров игра по-концентрирано. Сериите му с ръце бяха по-ефективни. На моменти виждаме Стефан Вангелов се опитва да задържи играта. Този състезател дълго време имаше контузия в областта на кръста, което не му даваше възможност ефективно да се подготвя. В крайна сметка, след по-технична и по-добре построена игра, срещата спечели Гриша Тодоров от София. Втора среща в тая категория беше между Пламен Желязков от Варна и Стелян Петев от Ловеч. И двамата състезатели излязаха с сериозни контузии в тази среща. Опитваха се да играят концентрирано, на моменти статично. Но тази статична игра, вместо да ги запази от травми, допринесе за допълнително травмиране на двамата състезатели, тъй като техниката на двамата е много силна и при липсата на движение и избягане на ударите и смяна на ъгъла на атаката, всяка от техниките на двамата е много ефективна. В резултат, вместо да избягат от техника и да се предпазят от действията на противника, всеки от тях нанасяше и получаваше множество силни удари. Това доведе до допълнителното им контузване. Тъй като срещата протече много равностойно, съдиите веднага даваха продължение 2 минути. Тук виждаме няколко успешни атаки с крака на Пламен Желязков. Веднага Стелян Петев от Ловеч връща техниката с ръце. Неизвестно защо главният съдия през схватката, независимо, че техниката беше и чиста и със съответните качества. Наблюдаваме размяна на техники от двамата състезатели, които и двамата провеждат много ефективно. В момента беше наказан състезател от Варна за предърпване последствие удар на противника и състезател, но ето в момента се вижда петли Стелян Петев също с отворена ръка избутва опонента си от Варна.
Играта беше много затворена, предимно с серия удара с ръцете и ниски ритници. Тези техники са много болезнени, в резултат на което контузиите, които получават и двамата състезатели по време на срещите, са изключително тежки. За съжаление, никой един от тях двамата не се опита да разнообрази играта си, да излезе от тази патова ситуация. Наново решение за равна среща и логичното притегляне на състезателите, като се търси разлика от 5 кг в теглото им. Тъй като те и двамата бяха с почти изравнено тегло, последва така нареченото последно продължение или енчесън от 2 минути, в което всеки от съдиите при равна игра трябваше да даде предпочитанието си за един от състезателите, съобразно впечатленията, които получава за неговата ефективност. Наблюдаваме опит от страна на варненски състезател да раздвижи играта. Стилян Петев от Ловеч пък се опитва да концентрира техниката. Двамата влизат в клинч. Моментално затварят играта. А тук наблюдаваме тренера на Стилян Петев. Тодор Маганов. Вижда се на моменти как ниските техники влизат в лактите на състезателите. Това води до много тежки контузии. Затворената игра не се оценява добре от съдиите. В крайна сметка, след задълбочаването на контузията на Стилян Петев, победи варненския състезател Пламен Желязков. Публиката така и не разбра колко тежка беше тази среща за двамата състезатели. Сега наблюдаваме първа среща от втория кръг в категория средна между Емил Костов, България, Варна, и втория румънски състезател. Румънеца непрекъснато прилага фаула техника, задържа с ръце нашия състезател, опитва се да блокира неговите ръце и да влезе на размяна на ниски ритници. Това му се отдали на моменти, но тези моменти бяха прекалено кратки. Тук виждаме възможност за нашия състезател от близка дистанция да вкара в действие лакти, колена. За съжаление, той се опитваше да противопоставя чиста игра на румънския състезател. Това е хубаво като амбиция, но е лошо за самия състезател, тъй като получава прекалено много травми и води до размяна техника от страна на двамата състезатели. Тук опит за Раши Гери на Емил Костов, който почти влезе в и проби защита на румънски състезател. Веднага същия се опита да върне
техниката с фалови действия, които не бяха санкционирани от страна на съдиите. Дори сигнализацията на страничните съдии не беше достатъчно убедителна, независимо, че се виждаше с ясно око, че румънският състезател е този, който задържа ръцете на нашия състезател. Непрекъснато подпира или избутва. Така или иначе тази пасивност на съдиите доведе до странни действия и предупреждение и към двамата състезатели, независимо, че този, който играе фаула, просто с око се вижда, че е румънски състезател. В първата част беше дадена равна среща. Хикеваки автоматически последва продължение от 2 минути, но преди това претегляне на състезателите. Ето тук се вижда как румънски състезател избутва Емил Костов на дистанция за удар, въпреки че това е забранено от правилника, но никой от съдиите не реагира по подходящия начин. В крайна сметка се оказа, че румънецът не е толкова подготвен нито физически, нито психически за такава тежка среща. И с това, което самият той наложи, се превърна в капан за него, тъй като техниката на Емил Костов е ефективна не само от далечна, но и от близка и от много близка дистанция. Този наш български състезател е изключително силен физически. Той методически разби защитата на румънския състезател и доминираше в последната част на срещата, и то по един много убедителен начин. Ето. Първи контакт и първи опит за захват от страна на румънеца, веднага последно от втори опит за захват. Ефективна техника от страна на Емил Костов и веднага захват от страна на румънеца. Лакти. Най-сетне. И отново избутване от страна на румънския състезател и захващане. И липсата на съдии, които да го предупредят за неправилна игра, тъй като той непрекъснато виси на ръцете на нашия състезател. Още няколко техники ефективни от страна на български състезател. И в крайна сметка единодушно съдийско решение в негова полза. За следващата среща в категорията на Следващата среща между турския състезател, който почива в първия кръг, и Георги Фарцов от Пловдив. Георги Фарцов е много стабилен състезател с много добра психика. Той методично опитва къде може да бъде разрешена защита на противника състезател.
търси пролуки и отбелязва много често ефективна техника с много висока сила и скорост. Дай пак вътрешен. Така. Със стъпка го направи. Така. Най-лоутик сега. Ето, виждаме, Турцев нарочно затваря играта. Подведе турска състезател на размяна удари и след това с много силен удар в трупа. Чуден Цуки. Гол на Кортира. Победата му в тази среща беше безапелационна. Следващата категория е тежка между Бисер Костов от София и турски състезател. Добра техника от страна на нашия състезател. Който не влезе в ритъма на състезанието. За съжаление, единичните добри удари не бяха последвани от серия такива, които доведат до елиминирането на противника и състезател безапелативно. Ето тук се вижда, че нашия състезател води срещата. Играе чисто с сравнително добри кикове. Докато турският състезател се опита да му противопостави скъсена дистанция и чуди съмнителна техника с ръцете. И сега нещо неочаквано. При едно пресрещане на краката между двамата състезатели нашия се контузи и беше отстранен от срещата. За съжаление, Бисер Костов така безславно завърши своето участие в Балканското първенство, независимо, че имаше възможност за нещо повече. А сега наблюдаваме Венци Шовен, който буквално смля противника на състезател от Румъния. С това бяха изиграни всички срещи до полуфинал от състезанието за мъжете. Започваме с ката жени. Тъй като бяха изиграни срещи до полуфинал мъже, започна състезанието по ката за жени. Наблюдаваме представянето на Петя Митева от Пловдив с Сушихо ката. Това е най-дългата ката в Карате Киокушинкай. Нашата състезателка изиграва в шампионски стил. Много стабилно, с много добра техника и добра скорост. Психически беше много добре подготвена също. Петя Митева просто игра в шампионски стил и безапелативно спечели състезанието. В момента наблюдаваме румънска състезателка, която играе също Сушихо ката. На Европейското първенство тази година в Букурещ състезателката от Румъния беше трета в общото класиране. Тук остана втора в Балканското първенство. Трета се класира Неделка Кирева от
град Пловдив. Клуб от Смарт. Освен задължителната ката в първи кръг Гексай Дай, тя представи като втора ката Канко Дай, една от най-красивите кати в Киокушинкай. Едновременно и най-трудна. Недялка Кирева играе също много добре, но тъй като тя е по-ръстова състезателка, с по-тежка конструкция от Петя Митева и румънската състезателка, нейната техника визуално не изглежда толкова добре, колкото на другите две. Така логически тя се класира на трето място, независимо, че също показва добър фокус и добра скорост в изпълнението. Разликата между първите три състезателки беше минимална. Да, се дължи единствено на по-високата концентрация. А това е първа полуфинална среща в категория средна, 80 кг, между Емил Костов в България от град Варна с гръб към нас и червен колан, и Георги Мерджанов от армейски спортен клуб Тракия, град Пловдив. И двамата до този момент се бяха осигурили бронзовите медали. Тези състезатели двамата са много добре подготвени физически. Познават се много добре от републиканските първенства, като победите до сега са поделени, мисля, между тях. И да има някакво превъзходство в срещите помежду им, то е минимално. Двамата имат много добри качества. Освен, че са много добре технически и физически подготвени, са и много упорити, много млади. Дай нома вашия му! Преди състезанието разговаряхме с Георги Мерджанов от Пловдив и той ми каза, че е започнал да променя с цел си на игра, разчита на по-малко на брой, но по-концентрирана техника. Дай на серия! Така както играят японските състезатели. И аз му отговорих, че това означава на практика, че трябва да носи повече бой и трябва да бъде по-добре закален. А така! Дай пак! А така! Цуркита! Цуркита! Не го оставай! А така! С изтичането на времето на срещата се оказваше все по-ясно, че по-добре физически подготвена състезател ще надели в тази среща, тъй като техниката на двамата е равностойна. Тук наблюдаваме малко фалови действия от страна на Георги Мерджанов, който задържаше Емил Костов с ръце, който се забранява правилника. А така, пак! Много опасен! Вътрешен! Не му давай да те хваща его! Дай едно хитна! А така! А така! Не се подпирай! А така! А така! Браво! Дай пак! Давай его! А така! Дай пак! Дистанция! Опити за ниски ритмици от страна на двамата състезатели.
и засей с ръцете, но за сега не е ефективен, тъй като и двамата познават много добре играта си. И много трудно могат да преодолят взаимно защитите си. Така Георги Мерджанов опита Широмова Шигери Джалан. А тук стана един от най-красивите моменти на състезанието, в който двамата състезатели опитаха техните с краката едновременно. В крайна сметка, първата част завърши неравно и автоматически беше дадено продължение на 2 минути. Една подсечка успешна от страна на Емил Костов, която обаче не е достатъчно за отчитането на някаква оценка. В момента и двамата състезатели получават по едно неофициално предупреждение от страна на арбитъра на срещата Петър Магранов. В момента виждаме измяна на техника с ръцете и краката в страна на двама състезатели, която води до големи контузии, но рядко е ефективна. Впоследствие съдиите прецениха, че техниката на Емил Костов е била по-ефективна, той играл по-чисто и му присъдиха със съдийско решение победата в този много труден и за двамата състезатели матч. Наблюдаваме Георги Фрацов също най-добре представили се гръцки състезател Дмитрий Царас. Този млад гръцки състезател се опитва да демонстрира някаква амбиция и да налага някаква воля. Обаче това не мина пред техниката на Георги Фрацов, който демонстрира много добра защита. Понасяне на техниката от страна на гръцкия състезател и навременно с това атаката му с много добра концентрация на ниски ритници и фронтални удари и ритници на Егери звуките в трупа. Много ефективно, методично Георги Фрацов разби защитата на гръцки състезател, ето сега на един нисък ретник, който веднага доведе до чиста победа от страна на нашия състезател, тъй като беше изпълнен с много добър тайминг, точно на място, на което е най-болезнен. И така Георги Фрацов много бързо елиминира противника си. Една от най-интересните срещи в категория тежка между Венцислав Шолин от София и Георги Тодоров от Варна. За съжаление, тя противопостави двама български състезатели на полуфинала.
на физическата сила на Георги Тодоров, Венцислав Шолин противопоставяше много добрата си техника, високата си скорост и способността си чудесно да се движи по тъмното. Дай вътрешен лоу-кик, Морски! Вътрешен! Въпреки че Венцислав Шолин е по-опитен състезател, обаче и с много по-добра техника. Георги Тодоров, Марския демонстрира пък много желание за успешно развитие на схватката. Морски вътрешен! Айч, само камера. Венци Шолин, освен състезател в Кюкушин, и завърши Националната спортна академия. Той има много добро понятие от това какво представлява професионална подготовка в спорта. В последните години този състезател непрекъснато демонстрира много възходящо развитие. В момента съдите прецениха, че среща е равна и това допълнително индицира и двамата състезатели за схватката. Постепенно тяхната игра съвсем се разчупи. Георги Тодоров се опита да изравни играта, което на моменти му се отдаваше много успешно. Ето в момента виждаме един много точен лоу-кик, който беше нанесен в момент на техника от страна на Венцислав Шолин и го свали на земята. Всеки си има... Морски, давай! Дай, Морски! Тук двамата състезатели решиха, че трябва да се подебнат известно време, след като много интензивно се нанасиха удари. Преди малко една висока техника на Георги Тодоров почти достигна главата на Венцислав Шолин. За него най-голяма изненада. И той веднага се опита да отвърне със същото подобаващ начин. Ето тук серия с ръцете и веднага лоу-кик, но тази техника като че ли се разбиваше в тялото на Марския. И втората част беше равна. Последва задължителното притегляне на състезателите, като се търсеше разлика от 5 кг. Тъй като Венцислав Шолин беше с 5 кг по-лек, което е изключение от европейски правилник, който изисква разлика в тежката категория от 10 кг, той получи победата в тази среща. А тук наблюдаваме среща по фул контакт за жени между състезателката на Румъния и Неделка Кирил от България с червен пояс.
Много е интересно как тези момичета от грациозни създания се превръщат в разяени тигрици на татамето и се нанасят безмилостно удари с ръце и крака. Много често амбицията на жените състезателки в нокдаун системата е много по-голяма от тази на мъжете. И за съжаление обаче физическите им сили им дават възможност да прилагат красива и ефективна техника, така както го правят мъжете. Тъй като обаче състезания по фул контакт за жени се провеждат отскоро, ние имаме надежда, че в последствие техниката при жените ще се движи в възходяща посока и те реално ще почнат да получават повече усещане от Киокушин карате, като действително фул контакт карате. Това е вече втората част между двете състезателки, в която напрежението е достигнало върхна точка, силите са изчерпани. Българската състезателка Неделка Кирова, която сега опита висока техника, освен това участва и на състезанието по ката, така че беше психически претоварена. Въпреки това в тази среща тя наложи волята си и успя да победи, макар с минимално преимущество. Честно казано, повече очакваме от тази състезателката, тъй като на републиканските първенства тя играе с по-голяма амбиция, а пък има и по-големи технически възможности. Ето и сега с минимални разлики в съдийското решение Неделка Кирова спечели срещата. Втората среща беше между румънска състезателка и Спаска Василия, град Пловдив. Гръцката състезателка е с червен колан. Тя има също така висока майсторска степен, шалан. И се оказа, че е много добре физически и тактически подготвена за това състезание. Технически това момиче не стои добре, но компенсира с много голяма физическа сила, като за жена и с много голяма спортна злоба. В момента тя получи случайно неправилна техника от страна на българската състезателка. Това беше забелязано от съдиите, но не последва сериозно предупреждение, тъй като действията на двете състезателки бяха рискови. Нашата
състезателка Спаска Василева, която е много упорита и много добра състезателка. Ето тук е една техника, която може спокойно да бъде отчетена в полза на нашата състезателка, не беше отчетена. И това в последствие доведе до нейното ощетяване. Ето още една техника в лицето, която съдите не забелязаха. Не е необходимо в женските състезания непременно да се търси нокдаун, за да проличи кой е победителя. На мен ми се струва, че съдиите все още нямат ясно изработени критерии за това как трябва да протече едно женско състезание в карате киокушинкай. Ние не може да искаме да доминира същата сила като примерите, защото това е невъзможно. Ето и тук имаше няколко ефективни срещи от страна на Спаска Василева и задържани от страна на гръцката състезателка, които не бяха санкционирани от съдиите. В крайна сметка гръцката състезателка взема срещата, но това не беше с по-добра техника. И с демонстрацията на някакви изключителни качества. Може би само с това, че техниката на нашата състезателка не беше своевременно отчетена, в резултат на което гръцката състезателка доби някакво психическо преимущество и беше обявена, макар и неубедително, за победителка от страна на съдиите. 2 гласа за нея срещу 2 равни и в крайна сметка гласа на рефера се оказва да решава за победителката среща. Финал в категория лека между Гриша Тодоров от София и Пламен Желязков от Варна. Или присъствахме на нещо очаквано при мъжете. Всички финали в Балканското първенство при мъжете бяха между български състезатели. Тези двама състезатели се познават много добре играта. От тях двамата Желязков е по-титулован състезател. Той има повече републикански титли. Има бронзов медал от Европейска купа 1993 година в Католице. Бил е вече балкански шампион 1994 година, казахме. И стои някакси по-уверено на татамето, тъй като физически е малко по-добре подготвен. За сметка на това пък Гриша Тодоров противопоставя по-интензивна техника с ръцете и краката. По-добър тайминг и повече движение на татамето. Или, грубо казано, състезател от София Гриша Тодоров хвърляше повече техника и по-разнообразен беше на татамето от страна на варненския състезател Пламен Желязков. Дай пак! Дай на мамаши! Дай мамаши! Направо през гарда! За малко статичната игра на Желязков допринесе и факта, че през срещата с
Първоначално с турския състезател, след това и с Стилян Пети Футлович. Същия много тежко се контузи, както последствие ми каза. Беше получил тежки контузии както в ръцете, така и в краката. Атака! Главата! Удар в главата с крак! Атака! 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 Бутай! Атака! Равностойна игра, която много често се накъсва от двамата състезатели с захващане и задържане, тъй като риска е много голям. И те знаят, че всяко изтърване на техника от страна на противника може да е фатален за един от двамата. Опит за ширмова шегири от страна на Гриша Тодоров, но не е ефективен. Я го разходи малко. Абсолютно равностойна първа част. Последва претегляне на двамата състезатели. Нямаше разлика от 5 кг. Се наложи да изиграят трета част. Атака! Атака! Контратак! Лоу-кик! Лоу-кик! Атака! Опити за атака от страна на Гриша Тодоров, които са неефективни, но и пък варненски състезател Пламен Желязков не провежда ефективна техника, а само изчаква на контратака. Браво! Дай пак! Атака! Дай лоу-кик! Единични техники на двамата състезатели влизат, но не влизат комбинации или пък силни такива. Атака! И причината е, както казахме, това, че те прекалено добре се познават и знаят своите силни и слаби страни, как да се защитават един на друг. Браво! Ритна го е. Дай дома вашия съвет! Късни го птипата! В крайна сметка, било защото Гриша Тодоров беше по-лек или защото беше малко по-интензивно водеше схватката, беше обявен от съдиите единодушно за победител. И с това той спечели първата си балканска титла. В категория абсолютно за момичетата. Недялка Кирева срещу гръцката състезателка. Катерина Спиридо.
След като елиминира Спаска Василева от Пловдив, Гъркинята къде повече с Сенат, къде повече с упоритост се наложи с по-ефективна игра и върху Недялка Кирева от Пловдив. Така иначе това гръцко момиче показва голямо сърце, тъй като се наложи да изиграе 3 срещи една след друга в един отрязък от време от около 45 минути. И наистина показва училище за жена издържливост. Независимо, че няма толкова добра техника това момиче, има много висок дух и физическа подготовка. След тази неправилна техника Недялка Кирева беше предупредена няколко пъти, след това и гръцката състезателка беше обявена за победителка. В категория средна между Емил Костов от Варна и Георги Фръцов от Пловдив. Двамата състезатели също много добре се познават. На последното републиканско първенство изиграха една фантастична среща. Фантастична за зрителите и много тежка за тях двамата, при която и двамата получиха много големи контузии. Опит за оширомаваше от страна на Емил Костов, почти успешен. Георги Фръцов, както и в предните срещи, концентрираше играта. Или на по-затворената, по-събрана игра на Фръцов, Емил Костов се опитваше да противопостави по-голямо движение, по-разнообразна техника. По-силни удари с ръцете. Двамата се разменяха жестоки удари от близка дистанция, без да щадят сили в желанието си за победа. Малко атаки бяха в главата, тъй като и двамата бяха получили до сега много контузии от предишните срещи. Успешен вътрешен лоу-кик от начало на Емил Костов. Последваща атака на Фръцов, първо неуспешно. Тук варненската публика усети, че този млад състезател може да победи в тази среща. И подкрепи с гласа си правилата на варненски състезател. Опит за Джоан Майгери от страна на Фръцов. Почти успешен. Но въпреки всичко равна среща. Последва след втората част претегляне на двамата състезатели и с разлика от 5 кг победител беше обявен Емил Костов от Варна. Финала в категория тежка. Големия грък 126 кг срещу 85 кг
Венцислав Шолин от София. Или голямата маса срещу силата и техниката на Венци Шолин. Вече си една изключителна атракция за публиката. Една среща за телевизията. Много по-интересно, отколкото са срещи на множество карате предавания с псевдокачество. От началото Гърка се опитваше да компенсира всичко с голяма маса и дух. Венцислав Шолин обаче на бърза ръка разби неговата защита и след първата минута от началото на състезанието имаше само един от тъмното, който доминираше, и това беше Венци Шолин. Това, което очаквахме с Гърка да направи варненска състезател Георги Георгиев, да направи Венци Шолин. Просто виждате, че гръцки състезател едва отържа нокаут. Толкова много бой заеди това момче. И дори и масата му не помагаше вече да може да отдържи на техниката на Шолин. Опита и всякакви фаули техники, но в крайна сметка никой една от тях не беше ефективна. Просто варненската публика с удоволствие наблюдаваше как Венци Шолин прилага целият арсенал от разрешени карате техники в схватката и как Гърка се превръща в един много приятел, спаринг партньор за Венци Шолин.